А сега зад мен, отново, както знаете, щом съм тук, значи нещо ще се смени. Еми, без отбори. Чувам тук някакви сини отбори. Втори ще се представят Distracted. Нейни членове са Вихра Македонска, Ковишни от град Русе, Георги Тодоров, китара от град Варна, Дамиян Владев, бас, китара, град София, Иван Попов, китара от град Дупница, Петър Петров, вокал от град Нови пазар и Петър Петров, просто са двама Петър Петровци, Петър Петров, барабани, град Варна, Distracted само след малко за вас и за тях, но най-вече за вас. Аплодисменти! Още веднъж добър вечер, Русе! Ние сме група Distracted по проект на Green Rock Fest Инкубатор, на които сме много изключително благодарни за това, че ни събраха от цялата страна и сега сме тук. Имахме малко технически проблем.
Готови ли сме? Сега, първата ни песен беше Райс, т.е. бунт. Продължаваме с войната! Even there.
Всяка война има своя край. Освен тази на барабаниста и съседите му. Но следващата песен се казва In the End. Благодарим. Следващата песен е посветена на любовта. Those stars won't align.
deep. Hold your body closer, breathe you deep, and everything feels broken when you're not next to me. Would you see me? Едната песен беше за любовта. Мисля, че сега е редно една за раздялата. I don't.
Благодарим. Виждаме, че в публиката има и малки почитатели на рок-музиката. Така че следващото парче е за тях. И сега сериозно. Нашият сетлист е към своя край. И преди последната песен, мисля, че е редно още веднъж да изредя лицата от моята група. И тъй като всички сме джентълмени, започваме с единствената дама в нашата група. Вихра Македонска, клавир! Георги Тодоров, гитара! Петър Петров, барабани! Дамян Влавев, бас! Иван Попов, гитара! Аз съм Петър Петров и ние сме Distracted! Baby!
Благодарим ви! Страхотни сте! Благодарим и още веднъж на организаторите на Green Rock Fest. А сега, ако нямате нищо против, една снимка, за да запаметим този момент. Ние сме Distracted, благодарим ви отново! Много шум за група Distracted отново!